Здравейте, започва предаването Знание БГ от студиото във Варна с мен Нора Бочева. И днес сме подготвили интересни и актуални образователни теми. Какви са те? Нека видим сега. Гостуваме в новата модерна лаборатория по киберсигурност в Техническия университет във Варна. Разговаряме с Мартен Демирев за интернет, сигурността и фалшивите новини. Срещаме се с клуба по електронни спортове в новата им зала в Икономическия университет. Представяме ви Бриана Петрова, 11-годишната варненка, която е на крачка от Холивуд. В предаването Знание БГ следим темата и ви показваме обновяването на стари и строителството на нови образователни сгради във Варна, за които Министерството на образованието отдели близо 32 милиона лева. В момента ремонт се прави на сградата на бившия социално-учебен професионален център. Там ще бъдат настанени децата от Центъра за социално-образователна подготовка, а следващата стъпка е на мястото на бившето помощно училище да бъде построена нова сграда за трета гимназия. На какъв етап е ремонтът на центъра, разказваме в следващия репортаж. Сградата на бившия социално-учебен професионален център вече е в подготовка да посрещне децата от Центъра за специална образователна подготовка. Текущ ремонт се прави на първите два етажа. Прави се преустройство на учебните помещения, защото те са били големи учебни помещения. В момента се преграждат с цел да се обособят малки класни стаи преди спецификата на децата. Естествено ще бъдат изградени така наречените ерго кабинет, ще има Монтесори кабинет. Вътрешно преустройство се прави на част от помещенията и се преоборудват туалетните с цел да се приспособят за хора с намалена мобилност. За децата на специална образователна подготовка ще има физкултурен салон и кабинет по готварство. Това е кризисна стая, казвате още мека стая. Използва се, когато детето изпадне в криза. Оборудвана е с винил и мек донатрен, което не позволява детето да се нарани. След неговото успокояване се извежда от помещението и продължава учебния процес. Часовете ще се провеждат в просторни класни стаи. Залата, която виждате, е предвидена за ерготерапия. Впоследствие тя ще в момента е с тръкотени плочки. Впоследствие ще бъде оборудвана с мека настилка и ще бъдат поставени от хоризонталните тригери. Ще има люлки, които ще позволяват на децата да се влезе. Ще се монтира басейн с топки с цел да се подобри тяхната финна моторика. Това е основното предназначение на залата. Предстои ремонт и на останалите два етажа. Ще има и външен асансьор за децата. Жалузите, които се виждат от външната страна на сградата, са включени в ремонта и основното им предназначение е както да дават леко затъмнение при високо слънцестояние, така и да осигуряват охрана на образователните помещения. През месец май се очаква и децата да започнат обучението си в обновената сграда. Как да сърфираме безопасно в интернет, коя е най-често срещаната хакерска атака, която може да източи лични и корпоративни данни? Може ли за броени минути да ни откраднат името и паролата? Отговор на тези въпроси дават специалистите, които работят в новата модерна лаборатория по киберсигурност към Център информационна сигурност и защита на данните в Техническия университет Варна. Лабораторията обучава бъдещите магистри на допълнителни дигитални умения в сферата на киберсигурността. Подробности ще разберем от Даниела Цекова и оператора на Делчо Чавдаров. Само една единствена грешка ни трябва, за да бъде хакнат компютъра ни и да изтекат личните ни или служебните ни данни. Как това може да бъде предотвратено? Сега ще разберем тук на място. Намираме се в лабораторията по киберсигурност в Техническия университет във Варна, която работи от месец ноември. Сега повече подробности за това ще разберем от доктор Ивелин Иванов. Здравейте! Здравейте! Като говорим за сигурност и киберсигурност, какво трябва да знаят хората, за да не изтекат личните им данни, да не бъдат откраднати и да нямат проблеми? Нека първо да поясним какво означава киберсигурност. Затова малко по-обхватната тема е информационна сигурност или сигурност на информацията. Тя се характеризира с три неща. Първото е запазването на конфиденциалност на информацията, нейната точност и на трето място това е нейната достъпност или наличност. Вашите зрители определено всеки ден
чуват за различни видове фейк нюс, това също е тип атака, чуват за изтичане на данни, независимо дали са корпоративни или лични, чуват за това, че е хакната някаква услуга, дали ще бъде имейл или не, но в края на краища всеки един от нас има смартфон, почти всеки от нас има имейл, така че запазването на поверителността на информацията, тази, която е и лична или пък корпоративна, тя е от съществено значение за обществото като цяло. Сега ще разберем как започва и как се прекратява една такава атака. Представете се за нас. Здравейте, казвам се Мартин Иванов, главен асистент съм в Техническия университет Варна. Искам сега да ви демонстрирам на бързичко една кибератака, която се нарича Man in the Middle или буквално преведено човек по средата. За да илюстрираме това, ще отворим една незащитена веб страница. В случая това е един тестов имейл сървър. Ще дадем потребителското име на нашата жертва. Така. Да кажем, решава да напише някакво имейл съобщение. И можем да видим, че тук долу имаме потребителското име и паролата, прихванати от атакуващия. Освен, че успяхме да видим потребителското име и парола, ние всъщност можем да проверим и какво единия потребител е написал на другия, защото в нашия случай веб сървъра е незащитен. Затова много трябва да внимаваме, когато въвеждаме лични данни в уебсайтове, които са малко съмнителни, съответно трябва да внимаваме горе за иконката с катинарчето в нашия уеб браузър. Благодаря ви. Има, разбира се, още много, което може да се каже. Задължително да внимаваме с уебсайтовете, в които влизаме, да не пишем навсякъде личните си данни и, разбира се, да имаме специалист по киберсигурност, който да ни съветва. Това е от тук. И още за нашата информационна сигурност в онлайн пространството, кампания за безопасен интернет в социалните мрежи и в варненските гимназии с разкрити училищни превантивни клубове се проведе по повод Международния ден за безопасен интернет, който отбелязахме през месец февруари. Тази година тя протече под мотото «А кой е отсреща?». Организатор на събитието е дирекция превенции към община Варна в партньорство с Националния център по безопасен интернет и Фондация Иноватор. В студиото ни вече е Мартен Демирев от Фондация Иноватор. Здравейте и здравейте. Добре дошли. Всъщност, как може да разберем кой наистина е отсреща? Това е много интересен въпрос, защото на практика е много трудно да разберем кой наистина е отсреща, тъй като в дигиталния свят е много лесно един човек да се представи за друг, т.е. да изгради изцяло друга фалшива самоличност или пък да подведе от срещната страна за това какъв всъщност е този човек и реално ние докато нали, на 100% докато не видим човека, нали, много трудно може да се уверим дали той е реална личност или е фалшива. Все пак естествено има много инструменти и способи, по които можем да така да се каже да отсяваме кои хора онлайн са реални личности, кои са фалшиви личности, кои са примерно аватари, които могат да се възползват от нас. Но това естествено зависи от каналите за комуникация, които използваме. Естествено все още има канали за комуникация, където почти никакви идентифициращи белези няма и реално ние не може да сме на 100% сигурни кой стои отсреща. Да не говорим, че дори реален профил може да бъде хакнат, да речем на някой наш приятел или познат, отново да нямаме представа кой стои отсреща. Тоест, тук има много различни мерки, които могат да се използват, за да се отсява на различни етапи това с кого комуникираме онлайн. Давам един пример. Например, във Facebook, в социалните мрежи, можем да идентифицираме доста, не че лесно, но има си критерии, по които можем да определим дали един профил е реален или не. Кои са тези критерии? Ние бяхме направили една инфографика, която бяхме разпространили. Например, най-простия критерий е, когато влезем в един Facebook профил,
ние видим, че да речем, той е създаден наскоро, наскоро е добавил страшно много приятели, има да речем само една снимка на профила и няма кой знае колко друга отличаваща информация, примерно има само стари публикации и така нататък. Но това са субективни критерии, т.е. това може да бъде и реален човек, който просто така се е поддържал профила. Но въпреки... До момента не е имал профил, изведнъж се прави. Да, но е слабо вероятно. Нали? Тоест, доста често фалшивите профили веднага се отличават по това, че просто виждаме, че през последните, примерно да речем, няколко дни е добавил 2000 човека в приятели. Виждаме, доста често виждаме всъщност общи приятели, защото те се доста често ползват ботове, които автоматизират този процес. И всъщност почват, нали, на някакъв принцип да селектират определени хора, които канят. И примерно влезе са в моя профил, да речем, приятелите ми са публични. Свалил ги е бота, след съответно почнал да праща покани на всичките мои приятели, които имам и да речем, аз след време виждам, че той е сприятелен с 100 от моите приятели. Примерно казвам. Но истински е трудно, има толкова много вече приложения за комуникация, нали, тия класическите социални мрежи са само началото, вече има десетки, появиха се и аудио социални мрежи и вече има стотици приложения за съобщения. Хайде да кажем, че 10-15 са най-популярните. Нали, каква е гаранцията, че влизайки в един форум или една публична група в някои от популярните приложения за комуникация, да речем, че хората вътре са истински? Няма никаква гаранция. То, дето се казва, може един човек да управлява няколко от тях и да създава усещането, че всъщност сме в някаква публична група, да речем, за дискусия по някакви теми или по някакви хобби интереси и така нататък. Тук причините хората да създават такива профили, такива, това се казва social engineering, социално инженерство, нали? Това не е, даже не е, това се използва в кибер престъпленията и в, изобщо в нарушаване на киберсигурността, но реално това се е изследване на поведенчески модели и определени хора, които се възползват от тях. Тоест, да речем, създава се чат за хора, които харесват футбол, да речем, влизат вътре, обсъждат, обаче идеята е, че някой го е направил, защото иска да маркетира определени продукти. Само че този чат, за да стане активен, трябва да се случва нещо вътре. Той си прави ботове, те си пускат някакви неща. Хората си мислят, че има реални хора вътре, обаче то всъщност са фалшиви акаунти. И това е сега безобиден пример, защото, нали, да кажем, някой там ще изкара някой лев и това е. Но има много по-фрапиращи случаи, където става въпрос за предоставяне на лични данни, където става въпрос за политически манипулации, за разпространяване на фалшиви новини, нали, за хора, които уж се съгласяват с това, пък всъщност са фалшиви. Нали. И там вече нещата, когато влязат в едно на едно комуникация, нали, всеки трябва някак се да опита да определи, нали, критериите доста често са наистина субективни и житейски. Нали. Почти няма начин, по който аз да кажа, че някой, който ми се е включил и ми е писал във Viber, не е реален човек или не отговаря на снимката и на името. Начинът, по който аз мога да уловя кой е, когато имам предпазни механизми, чрез чисто социални такива инструменти и чисто житейски опит, нали, да селектираш дали това е фалшив или не. И в тези инфо комплекти, които бяхме направили, инфографики, там всъщност имаш такива съвети, нали, за какво да гледаме, как да се ориентираме, какви са и тези... И какви са тези съвети? Тъй като доста опасности крие интернет, освен че дава много възможности, но всъщност крие и доста опасности. Какви са основните съвети, които давате? Освен следението за това, потребителските имена, активността, снимките и другите неща на профилите да изглеждат легитимни, така да кажем, в самата комуникация има доста такива съвети, примерно за контролни въпроси, примерно даже в една от кампаниите, които бяхме правили там с Държавната агенция за безопасно интернета, за... Ще скочим и от името... Дирекция превенция на община Варна. Не дирекция превенция, Държавната агенция за електронно управление, мисля, че бяха, да, точно така. С тях имаше една кампания, където те просто съветваха младите хора, да, примерно в имаше едно клипче направено, имаше ситуация, където си чатят с непознат, за да се уверят дали този човек е реален или как изглежда и какви са му намеренията, да му пускат определен тип контролни въпроси. Например, да изпрати снимка, да речем. Т.е. да се види дали този човек е реален, дали отговаря. Т.е. не директно, нали, като някакво интервю, но просто да опитват да ги подтикват да изпращат информация, с която може да верифицира дали този човек е реален. Нали? Защото едно е да сваля една снимка някъде от интернет и да я сложа като профилна. Друго е, нали, да кажа, айде прати ми снимка от вас, нали, да се види, че този човек не отговаря. Или пък, примерно, други контролни въпроси, които да засекат дали този човек е реален, не е реален. Нали? Имаше си такъв тип съвети, които бяхме подготвили заедно.
Тоест на две нива може човек да опита да разбере. Едното ниво е веднага като анализира съдържанието на този профил и следващото е чрез определени въпроси, които да му зависи, нали, от конкретната ситуация, какво иска да разбере и да научи за отсрещата страна, да разбере кой е съответния човек. Това е по-практическото измерение. Естествено, когато говорим за киберсигурност, има атаки от разстояние, където никога няма да разберем кой ни е атакувал, какво ни се е случило и така нататък. Тук по-скоро обръщам внимание на този тип казуси, където са по-практически и може би, нали, на хората им е по-интересно, нали, как да се ориентират сега този човек, с който влязах в... Примерно, живеем в 21 век, нали, все повече хора и започват връзки онлайн и, нали, се чудят сега този човек, с който комуникирам, реален е, нали? Запознахме се онлайн, но реален е. Дали има добри намерения, дали не е всъщност престъпник или някакъв друг манипулатор. Добре, засегнахте и темата за фалшивите новини, която е изключително актуална сега. Как да ги разпознаваме тези фалшиви новини? Какви са вашите наблюдения? Какви са вашите съвети? Фалшивите новини, това не случайно се говори, че паралелно с пандемията има и инфодемия. Нали? Да. И тя се тече от доста време. Тук генезисът е много сложен, защото наред с хибридните войни, които водят редица и големи правителства, и корпорации, и скрити играчи. Нали, тук публична тайна е всъщност, че много от правителства в света си имат и хакерски екипи, имат си хора, които генерират фалшиви новини с цел пропаганда и манипулация. Нали, най-големите експерти в тази връзка са Китай, Русия и Северна Корея. Нали, това си е факт. Не, че другите нямат, естествено. Но, нали, от една страна имаме с цел пропагандна машина и с цел заблуда на населението, пускане на фалшиви новини. И от друга страна имаме един естествен процес, в който тези медии в кавички, които генерираха такива фалшиви новини, всъщност те се конкурират на същия пазар с традиционните и с по-установените медии. Реално скоростта на отразяване от изключително значение, вие сама го знаете, изобщо за този бизнес. И съответно в интернет пространството е супер лесно, нали, когато се случи някое събитие, буквално една-две минути и някой да публикува нещо и да каже, ето това стана. И във връзка с тази надпревара, доста от медиите всъщност се впускат в едно отразяване на събитията преди те да са верифицирани на 100%, как точно са се случили, при какви условия са протекли, какви са подробностите покрай това събитие. И тук става една грешка с натрупване. Тоест, всяко едно малко елементче от дадена тема се отразява с лека, така да кажем, корекция, леко преувеличаване или нещо неточно, но всеки, който се е занимавал малко или много с инженерни науки, знае, че лека грешка, но когато се натрупа накрая, нали, става голяма. Тоест и затова има изцяло теми в обществото, които вече са толкова информационно замърсени, че човек, нали, не може да се ориентира. В тази връзка всъщност доста се говори, нали, за цензурата в интернет и за това как да филтрираме фалшивите новини, нали, проверявайки информацията, примерно, в по-достоверни медии или пък изчаквайки да я верифицираме, или пък има сайтове, които имат качени теми, където да провериш това вярно ли е. Вярно ли е, че еди кой се е направил, еди си какво. Нали, има си такива сайтове, повече са англоязични. Но всъщност основният проблем тук за мен е основата, на която да се стъпи, т.е. образованието, нали, и информирането на хората. Защото, да, хубаво, всички тези големи корпорации, те ще измислят механизми, по които да цензурат една или друга информация, но пък нека да се върнем до първоисточника, кой определя дали нещо е фалшиво или не. Тогава пък изпадаме в другата хипотеза. Под етикета фалшива новина може пък да бъде прикрита друга новина, която не е фалшива, но е неудобна истина за някого. Тоест, тук влизаме в друг опасен инструмент. За мен лично, по-скоро подходът трябва да бъде възпитание информация с оглед хората сами да могат да отделят коя информация по-скоро е фалшива или не, и сами да отделят кога да я проверят, как да я проверят, колко да изчакат и така нататък. А не да вървим към цензура нени стейт на английски, на български, държава майка, нали, държава такава майка, която хори по корица, нали, много баби хилово бебе, дето се вика, нали, дето се грижат да не падне и така нататък. Благодаря ви за това участие. Надявам се, че бяхме полезни на нашите зрители. Темата ще я продължим и в други наши предавания. Благодаря ви още веднъж. Някога имаше компютърни зали за игра, после внесохме компютрите вкъщи, но удоволствието от играта все още е по-голямо, когато играчите са заедно на живо.
Електронните спортове са една от новите възможности за студентите в Икономическия университет във Варна, след като през октомври геймърите сформираха клуб, а от началото на годината имат и нова компютърна зала, оборудвана с помощта на партньори на университета. Два отбора кръстосват мечове в новата зала на Икономическия университет. Извънредната обстановка е наложила промени и тук. По трима от отбор играят на живо, по двама ги подкрепят от къщи. Радостина Николова, която учи туризъм, е председател на клуба по електронни спортове. Аз играя от 2014 година. А смятате ли, че електронните спортове, тези игри по някакъв начин ви помагат и в образованието? Ами, помагат по-скоро да се разнообразим по някакъв начин от учебната среда и да можем да се забавляваме. Залата ни е прекрасна, имаме много хубава апаратура, монитори, периферия, всичко е повече от добро, повече от това, което можем да желаем дори. Екипът ни променя съотношението на силите, като се опитва да разсее играчите на единия отбор с въпроси за компютърната битка. Една отборна игра, която включва 5 човека от едната страна и 5 човека от другата. И избираме съответните персонажи с съответните, всеки от тях има различни умения и включва различни тактики, като целта е да се спечели играта и да се бутне противниковата база. От колко години играете? От 2010-та играя специално. Как ви помага в туризма или просто е за развлечение? Ами по-скоро е за развлечение и също така развива бързата мисъл, реакция и тактика. Интересите в туризма или в информационните технологии са по-добра основа за компютърни игри и за умения в тях? Като цяло електронните спортове развиват физическото мислене, което би могло да допринесе и в физическия живот. Така че бих казал и в двете. Имате ли интерес да продължите след това в този сектор или ще се занимавате с друго? Няма да разработвате игри? Най-вероятно ще се занимавам с друго и не мисля да разработвам игри. А какво ви дава това, че играете на компютърни игри? Забавление или има и нещо друго? И най-важното е удоволствие, забавление и като цяло връзка с повече хора и нови запознанства, може би. Ако не се прекалява с игрите, те са чудесно забавление, смятат бъдещите специалисти в икономиката, туризма и информационните технологии. Може би по този начин не усещат изолацията толкова много, защото могат да играят игри и пак да се чуват с близките си приятели. Може за час-два или колкото реши човек да избяга за малко от реалността и да си забрави проблемите. Не естествено за постоянно, просто за момент да се разсее, да разпусне. В група, в зала или вкъщи е най-добре да се играе и може ли играта да бъде и повече от развлечение? Бих казал, в зала е малко по забавно от страна на забавление, защото все пак си близко до съотборниците си и просто комуникацията е един вид малко по-добра, което е най-важно за електронните спортове реално. Залата е част от идеята в университета да има повече места, където студентите не само да учат, но и да общуват и да се забавляват. Плановете на студентския съвет са да се сформира и отбор по електронни спортове, който с меч или бластер да воюва в състезанията по компютърни игри. По традиция в предаването Знание БГ ви представяме млади изявени таланти. Днес ще ви срещнем с едно харизматично момиче, покорило музикалната и артистична сцена. Отличена с много призови награди за личния си принос в развитието и утвърждаването на културата и изкуството и за достойно представяне на национални и международни конкурси, срещаме ви с Бриана Петрова. Тя е на 11. Още на 4 започва да свири на пиано в музикална школа с художествен ръководител Наталия Стойнева, която първа вижда големия потенциал в нея и дава старт на музикалната и артистичната й кариера. По-късно записва да тренира спортни танци, а на 7 решава да пее поп и джаз при вокалния педагог Мила Маврова. Започват и участията в национални и международни конкурси, последвани от призови места в много категории. Бриана има над 90 златни медала, много сребърни и няколко гран-при награди.
На едно от участията си получава и своя артистичен псевдоним – Бриана Гранде. През 2017 година ходихме на конкурс в Барселона, където участвах с пиано, пеене и танци. И в трите категории спечелих първо място и ми подариха златна плочка. И единият член от журито ми каза, че е много впечатлен от мен и много би ми подхождал псевдонима Гранде, защото съм толкова малка с толкова много таланти. Бриана е носителка на титлите Мини Мис България 2017, Мини Мис Свят 2018 и Мини Мис Планета 2019 година, където представя страната ни в надпревара с над 55 държави участници. Сцената ме зарежда страшно много и там се чувствам на мястото си. Зарядът, който ти дава сцената и публиката, е незаменим. Нямам търпение отново всичко да се върне както преди. Докато конкурсите от друга страна са едно голямо предизвикателство. Сцената обаче не поставя училището и уроците на заден план. Бриана е отлична ученичка в средно училище Гео Милев. Гледам да си отделям време за всичко, като училището ми остава приоритет. Както всеки човек, и Бриана е имала трудни моменти, но те са я амбицирали още повече да върви напред. Разбира се, зад всички тези постижения стои помощта и опората от страна на семейството ѝ. Те ме подкрепят изцяло и се гордеят с мен и моите таланти. Имам най-добрите родители. Киното също навлиза в кариерата на Бриана. Участва в испански, френски и българо-американски филми, а много скоро ще можем да я видим на голям екран в холивудска продукция на една от водещите американски компании за производство на филми. Когато мама ми каза, че съм поканена да участвам, я помолих да ме ощипе, защото това за мен беше един сбъднат сън. И за да сбъдва сънищата си и да следва мечтите си, Бриана продължава с още повече труд и упоритост. Това, което правиш, да го правиш с любов, желание и постоянство и да вярваш в себе си. Така завършва предаването Знания БГ от Варна. От екипа ни хубав и успешен ден!